Аз защото тия си ги помислих тук, че са и те със седалки. Но... Затвори ли си, май не? Благодаря. Да, то това е багажно ли се води тук за... Ще ми издържи ли? 150 кг издържи. И отзаде вече помпа. Уважаеми служители и гости на Интернет-центъра, 15 минути в зала 4 си зала, ще започне по-късно с съгласна сейсити с системите за сигурност и строителство. Модерна, не, нова ми изглежда. Много... Цветен, това цветено е това? Цветен. Да. Цветен е дисплея. Кое е характерното, че много лесно се работи с този дисплей.